Здравейте, приятели, на предаването за здраве и медицина Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Ето темите и гостите днес. За милосърдието говори старшата сестра на клиниката по хирургия в болница Света Ана. И още, какъв е хоризонтът пред парамедиците у нас? Знаете ли, че в клиниката по хирургия в болница Света Ана в столицата е извършена първата лапароскопска операция у нас? Това научих от старша сестра Светла Стоянова. За мисията на милосърдието, за умението да останеш влюбен в професията години наред. Разговаряме с нея. Това е клиниката по хирургия в болница Света Ана в столицата. В фоайето между първо и второ хирургично отделение виждаме старшата сестра, потънала в работното ежедневие, но с неизменната усмивка на лицето. И с две думи, ако мога да се представя, аз съм сестра Стоянова преди всичко. Като професия, пък старша сестра е длъжността, която към момента заемам. Работя от 35 години като сестра и цялата ми почти трудова кариера е минала в тая болница. Това е първото ви работно място? Това е първото работно място в много-много далечната 87-ма година. Започнах тук. Тогава болницата е имала друго име и е обслужвала друг поток от пациенти, спомня си сестра Стоянова. Нямаше университетски, тогава беше болница доктор Рачо Ангелов. Така известната окръжна болница точно за всички столичани. Точно така, окръжна болница, обслужвахме повече, имаше райониране, обслужваха се болни от окръга и така наречената голяма София тогава, така беше прието. Пациентопотока се увеличи. Хората вече имат право на избор, могат да избират, могат да бъдат във всяка болница, да намерят добър лекар, добри условия, добро лечение. И имаме пациенти от всякъде, не само от София област, София град, от и от цялата страна. А напоследък имаме и много българи, които живеят в чужбина и си идват тук и се лекуват и са много впечатлени. Да, тук е лесен достъпа до медицински специалист и те в интерес на истината остават много изненадани, очакват, сигурно чуват там колко е зле, колко е... И тук идват и казват, оказва се, че е много добре при вас. За тези, които не знаят, това е една от най-натоварените клиники в болницата. Това е клиника по хирургия в болница Света Ана. Разположена, ситуирани сме на третия етаж в база Запад на УМБАЛ Света Ана. Клиниката има две отделения, първо и второ, като двете имат разкрити по 23 легла. Лекуват се болни с много тежки заболявания. Започваме с по-леките херни, апандисити, жлъчки. За съжаление, много злокачествени заболявания, карциноми на стомах, карциноми на дебело черво, карциноми на гърдата, щитовидна жлеза. Всички, плюс голямата спешност, която имаме. Болницата е с едно от най-големите и модерни спешни отделения. Приемаме денонощно, 7 дни в седмицата и спешността е много голяма. Освен всички планови пациенти, които се приемат с листа на чакащи, предварително направили своя избор за лечение тук. Една хубава история има вашата клиника за най-модерната, така наречената безкръвна операция. Така е. Така е. Тук е направена в клиниката по хирургия, е направена първата лапароскопска операция от професор Пожарлиев, с който аз също имах огромно удоволствие и чест да работя с него, той да ми бъде началник. Преди много години вече направена. Сега се работят лапароскопски карциноми на дебело черво, стомах, перфорирали укуси, всякакви заболявания. Лапароскопската техника вече е навсякъде, в почти всички болници. Роботизирана хирургия, всички иновативни методи вече са налични и в нашата болница, и в нашата клиника също се работи. Цялата тази информация е важна, защото определи степента на натовареност на старшата в клиниката. Аз, както ви казах, старшата сестра преди всичко е сестра. Само че разликата е в организацията. Като се започне организацията на работата на сестрите, на санитарите, отговаря за връзката, колаборацията между лекарския екип и
специалистите ни по здравни грижи. Също така, старшата се грижи всичко в клиниката да работи. Първо, цялата апаратура, цялата техника, перфузори, апарати за кръвно налягане, апарати за ЕКГ-та, абсолютно всичко трябва да работи. Да има лекарства в отделението. От друга страна да бъде заредено с всички необходими медикаменти, лекарства, консумативи, защото, както ви казах, ние имаме голяма спешност. И трябва да е предвидено така, че да има във всеки един момент всичко необходимо за работа, за да бъдат улеснени екипите, които дават денонощно дежурство при нас. Много е трудно с графиците. Също част от работата на старшата сестра да се направят графиците, за да се подсигури тази 24-часова непрекъснатост на процеса на работа. Всяка сутрин минаваме тук в този кабинет, провеждаме рапорта на сестрите. Събирате всички сестри? Сестрите, които са били нощна смяна и тези, които ще бъдат дневна смяна. Нощните, кога по-формално, кога неформално, разказваме, споделяме как е преминало дежурството, какви са били притесненията, оплакванията на пациентите, имало ли някакви затруднения, някакви проблеми от битов характер, дори ако щете. След което преминаваме към ежедневните задължения, минаваме хигиенна визитация, после тук в клиниката, по принцип във всички хирургични отделения има страхотен ред. И всичко е добре разчетено, защото в 8:30 някъде трябва вече да започнем първите пациенти по програма да се качват в операционната, която е ситуирана на четвъртия етаж над нас. И така, започва нормалния работен ден. Днес работният ти ден е наситен с тези грижи и емоции, а годините са изградили здрава и силна нишка на обич към професията и към лекарите, от които се е учила на изкуството медицина. Като дойдох, започнах в поликлиниката на болницата, в кабинет уши, нос и гърло. И добре бях посрещната, добре и от колежките, с които работех, сестрите, както и с докторите. Никога няма да забравя доктор Нешков, който вече е в пенсионна възраст, но той ме посрещна. Някак си в него най-много съм усетила подкрепа, въведе ме в работата, даде ми така сигурност някаква. Разбира се, и в последствие много началници се сменяха. След това започнах работа в неврохирургия. Там беше много тежко. Там са тежки казуси, тежка патология пациенти. Работеше с деца, което беше, може би, най-трудното. За мене поне. Когато има... От чисто човешка гледна точка. Да, от чисто човешка. Те, манипулациите са си манипулации. Обгрижването е обгрижване, но... Натоварването, когато се вижда болката в детето, в родителите на това детенце, е много тежко. Много са различни времената. Вие сте живяла в две различни епохи буквално, тогава, когато сте започнала работа и сега. Искам да ви върна във времето назад. Лесно ли се намираше тогава работа за една медицинска сестра? Не. Когато завърших... Тогава беше институт за подготовка на здравни кадри с средно специално образование. Толкова едно дълго в Плевен аз съм завършила. И имаше разпределение. Трябваше да се работи и за всички имаше подсигурена работа. Дори трябваше, малко характерно за това време, така някой да удари един гръб. Връзка, за да... На по-хубаво място да си. На по-хубаво място, да. Да се отиде за да, и да се намери въобще работа. Сега, към днешно време, нещата са много променени. Работа има колкото искаш. Особено в нашата професия, на медицинската сестра. Обаче няма много желаещи. Някак си в годините, работата на сестрата е много отговорна. Много, много дисциплина се иска. Много усещане към хората, топлина. Връзка с тях трябва да има човек. Няма обаче
Младите момичета, защото повече, макар че има вече и мъже, които упражняват нашата професия, но все още повече са жените, младите момичета търсят бързо кариерно израстване. Тук няма кой знае какво. Медицинската сестра е медицинска сестра. Си е медицинска сестра. Нашата роля е пациента да бъде обгрижен. Да, напоследък е много важна. И не само напоследък, по принцип. В лечебния процес сестрата има изключително важна роля. Особено при нас в хирургичните отделения. Много често се случва всичко да е в условия на спешност. Много често се случва лекарът да отсъства, тъй като е натоварен в операционната зала. И тя трябва да взима много бързи решения, много адекватни решения. Трябва да има знания, трябва да е спокойна, да може да реагира. И всичкото това е натоварващо. Плюс дежурствата, за които много напоследък, нали, говори се за бърнаут, естествено. Това са дежурства 12 часови, нощни дежурства, празници, Коледа, Великден. Тя отсъства от вкъщи. Млади колежки са по-рядко, те с малки деца отсъстват. И това прави непривлекателна професията. Много е отговорна и ми се иска да кажа, че е авторитетна, но някак си във времето се е загубило, докато на времето, в уния години, когато съм започнала, така беше престижно. Да си учител, да си медицинска сестра, лекар, разбира се, още повече. Сега, за съжаление, не е така. Не постъпват много млади хора в нашата професия. Мечтаете за повече сестри във вашето отделение? Разбира се. Защото тогава работата на старшата ще се улесни с писането на графика, защото ние трябва да имаме 24 сестри. Към момента имам 15, с които работим, за двете отделения. Като се разделят, сами разбирате колко сме по-малко. Освен че тая работа ще се улесни, пациентите ще получат повече обгрижване. А нашата роля е точно тая. Пациента да бъде обгрижен, да получи добри здравни грижи. Това е основата на нашата работа. Към сегашния момент дежурната сестра е една. На всичките пациенти в отделението. Толкова много е ангажирана. При нас пациента идва, има предоперативни грижи, подготовка на болния за операция, следоперативни в равен следоперативен период. Дори лапароскопските операции, които са доста по-щадящи за пациента, изискват специално наблюдение, активно наблюдение в първите часове след операцията. Тогава тя е ангажирана с тези по-важните неща. Забравяме за усмивката, забравяме да ги попитаме как са. Забравяме да им се представим дори. И някак си остава сестрата в периферията, а най-дългия контакт на пациента по време на престоя му в болницата е този с сестрата. Това е истината. Особено в хирургичните отделения. И на мене, знаете ли, иска ми се, преди време имах един случай в едното ни отделение. Влизайки в коридора, видях една от пациентките и я попитах да кажем, че се казва Таня. Таня, как си? Тя ме подмина и аз реших, че не ме е чула. След секунди се обърна жената и каза, мене ли ме питате? Казвам, да. Вие ми знаете името. Казвам, разбира се, че знам, аз си познавам пациентите. Не ми се иска да сме в тая ситуация. Пациентите мислят, че ние не ги познаваме. Затова, че не сме се усмихнали, че сме прекалено вглъбени в другата работа, да изпълним назначената терапия от лекаря, да се направи превръзката, да се качи, да се свали от операционната, а те искат да ги познаваме. Просто да ги знаем, че те са тук, имат някаква душевност, имат... Да, в момента са по нощничка, по пижамка, никой не го е грижа какво си работил, тук си пациент. Но да не говорим за пациента като трета, второ хернията, да речем. Ами да говорим като за Таня, пациентката Мария. Таня. Да, това е много важно. Иска ми се ето това нещо да се промени. То обаче, какво да ви кажа, двустранен процес. Ние даваме, но трябва да получим и от пациентите. Малко е такъв един пример, който ще дам в противовес на това, което разказах. Пациент, който е в по-тежко състояние, колежката дежурната го обслужва, обгрижва, го сменя
постелно бельо, превръзка, каквото е било необходимо. И какво мислите, че я пита накрая? Ти с тия ли ръце готвиш у вас на мъжа ти? Безобразие. Разбирате ли? Ето, за тая комуникация аз много ми се иска да се промени. Много ми се иска и ние да дадем, но и да получим. Защото това е, да, с тези ръце, а тя му прави добро. Той има нужда от това нещо. И тя просто си е свършила истински работата, не просто да влезе и да пусне банката. Не в това е смисъл. Какви мечти имаше като млада сестра, сестра Стоянова? Аз мисля, че някъде съм го казвала, аз много харесвах по това време филма «Болница на края на града», който даваха и непрекъснато си миеха ръцете и доктор Штросмайер влизаше така и всичко беше много красиво, много бяло, много чисто и имаше много ред. Аз много обичам ред и може би и това ми е харесало и смятах, че моята професия, вярвала съм винаги, че за една жена е по-добре да е сестра, отколкото лекар. Предвид всичките и други натоварвания в живота. Като майка, като съпруга и като времето, което трябва да отдели на тях. Каква ми е била мечтата хората да са доволни? Да кажат, беше ми приятно, че съм тук, въпреки всичките ми проблеми, които в момента са ми се стоварили. Ние сутрин на рапорт много често си говорим и казваме, нали помним? Никой сутрин не става и не си казва, я дали до Витоша или до окръжна болница днес да отида. Е, не, не си го пожелава. Той е тук, защото има нужда от нас. И ние трябва да му дадем нужното внимание, най-малкото, което е. Освен другите неща. Да има повече персонал в този екип. Както ви казах, 15 сестри, 4 от колежките ми са в пенсионна възраст и продължават да работят. Другите сме в възраст малко преди пенсия, да го кажа. Да има млади сестри, да имат желание за работа, да идват усмихнати на работа, да има уважение към професията ни, да се върне това старото уважение и да стане наистина много престижна. Вие казахте една много хубава дума – екип. Вие обаче сте онзи човек, който прави екипа. Екипа на сестрите. Какво казвате на една млада сестра, която идва, за да ви препознае като лидер, като ментор? Аз винаги им казвам – това е работа, времената са такива, лесно се остава без работа. Тук ще имате сигурност. Тук ще имате сигурност. Нашата болница е сериозна, стабилна и не само, не знам в другите. Говоря за тук, където аз работя. Работата ни е хубава, иска се сърце, иска се физическа, морална издръжливост. Обаче, ако имате желание, ще се чувствате на мястото си. И днес им казахме, който иска, заповядайте, добре дошли сте в екипа ни. Ще се радваме да има млади хора. Питам я как си почива и с какво се разтоварва. Обичам да гледам цветя. Обичам да гледам внуците си. Те ми дават някакси сила, запълват ми времето. Той тук в кабинета ми се вижда с цветята, вкъщи също. Имам така късмета да живея в къща. Винаги съм живяла, тъй като аз съм родена в Ловеч. Там съм живяла в къща. Сега също и си отглеждам градинка. Градинка, в която има всичко. Цветя, лук, домати, даже тук понякога се шегуват, донасяме им от нашата продукция и така, другото хобби е да пътуваме. Пътувате цялото семейство или вие със съпруга ви? Според зависи кой как има възможност. Пътуваме и в България, аз много обичам и в България да се покажат различни места. Толкова е красива България, разбира се обичаме да пътуваме и в чужбина. На различни и не толкова традиционни места, да видим нещо различно, много различно, за да се излезем от зоната на комфорта малко. Разкажете за тези дестинации, коя ви беше най-любимата, най-така на сърце? Не мога да кажа любима, но много интересна беше в Йордания. Спахме в пустинята, в един бедуински лагер, където нямаше нищо, пустиня.
но хората бяха направили баня. Баня, в която събираха водата и бяха сложили бойлер. Толкова много се бяха постарали и е много различно. Наистина оставаш, няма телефони, няма контакт, няма връзка. Те ни пееха, все едно сме в един индиански лагер. Долу-горе така изглеждаше. Гледахме залеза в пустинята и беше невероятно. Кое е по-вълнуващо за вас? Подготовката на едно пътуване или самото пътуване? Съпреживяването, впечатленията? И двете. И двете. Както казах, ние обичаме да пътуваме на места, които не са близки така, до нашия нормален ритъм и начин на живот. Наскоро пътувахме до Норвегия и бяхме в най-северния град, където беше минус 20 градуса. Тук по това време беше 20 и беше странно, че докато човек е пука с ръкав, събира толкова дебели, но там пътувахме с кораб, при китовете и беше много също интересно. Човек се наглася и опитваме се да изключим просто, за да... Успявате ли? Да, успяваме. Мисля, че успяваме, но това са едни кратки такива, за по 5 дни не можем да си позволим повече да отсъстваме. И не искаме сякаш да си го позволим, защото и аз и съпруга ми работим в болница и сме свързани с тая професия и знаем, че тук си ни чакат. Какво е работното ежедневие на един парамедик? С какви здравни казуси се среща и как ги решава? Отговорите веднага след рекламите. Предаването продължава с една важна за здравоопазването професия, която се радва на голяма популярност в Европа, но у нас все още не е достатъчно привлекателна. Това е професията на парамедикът. Според статистиката в България има над 2200 обучени парамедици. Едва 150 от тях обаче са намерили професионална реализация. Защо близо 60% от завършилите за парамедик емигрират или пък въобще не упражняват професията си, разказва Елена Танева. От месец юли миналата година вече имаме акредитиран във висшето образование бакалавър парамедик, казва Ива Пехливанска, която е председател на Съюза на парамедиците у нас. Тя споделя още, че желанието на парамедиците е тази дейност да влезе във всички медицински колежи в България. Затова и ние сме по-активни, за да покажем какво може парамедик. А парамедика може да се справя адекватно, бързо и хладнокръвно при всички спешни състояния. Тези думи ги доказва с работата си парамедикът Борислав Караниколов, който преди дни изроди бебе в линейка на път за болницата, като родилката започва да ражда буквално на метри от пристигането в болницата. На колелото на трапезата жената вече беше изтектовата си и тръгна раждането. Нямаше как. И вече на светофара вече бебето беше изплакал. Едно хубаво голямо момиченце. Два пътя му беше усукана в пръпната връв. Развих я и го изкарах. Помогнах на майката да го изкара. Борислав изражда бебе за първи път. Категоричен е, че е избрал най-правилната професия за себе си и не би заминал в чужбина да работи за по-високо заплащане като парамедик. Бебето е откарано в Бургаското родилно отделение, където екипът лекари установяват правилно извършените манипулации на парамедика. Всичко, което негативно може да се случи, е описано в учебниците по акушерство. Много малко от нещата, които биха могли да се случат извън болницата, са положителни и стимулиращи здравето на когото и да било. Пак това е добър вариант, защото все пак са присъствали медицински лица. Грамотни хора, които знаят какво да направят и как да постъпят. От Съюзът на парамедиците изобилстват с примери, като този с Борислав Караниколов. Ние сме, може би, единствената професия в сферата на здравеопазването, осъществяваща медицински дейности, справяща се много добре с тези медицински дейности и манипулации, но които сме с абсолютно неясен статут. 20% от парамедиците на България са работили в международни спасителни мисии и имат богат опит в първа до лекарска помощ. Заплащането е повече от смешно.
Истината е, че на някои места членове така ни алармират, че парамедиците взимат по-малко от шофьорите на линейки като заплащане. А опитът на останалите европейски държави сочи, че парамедик е уважавана и добра заплатена професия. В Румъния парамедикът е в центъра на системата, в Турция ползват много парамедици, въпреки че не са в Европейския съюз, допълва Пехливанска и се надява един ден у нас парамедиците да могат да осъществяват дейността си самостоятелно или в екип и така да бъдат по-продуктивни и важни в спасяването на всеки човешки живот. Разделяме се с пожелания за здраве, спокоен ден и до нови срещи!